Добре дошли, приятели, да забравим за малко книгите и децата. Да потънем на вълшебствата на коледните пирати, да научим нещо ново, Да разкажем нещо старо. може би ще ви размеем, даже ще ви попеем. Дано на вас ви е приятно, гости ви за нас сте знатни. Рождество Христово, това е университете, православни празници. Рождество Христово е светъл празник за всички християни по света. Според Евангелието на 25 декември, преди близо 2000 години в Бethлеhem се е родил Исус Христос. На Божи вечер 24 декември цялото семейство се събира около празника трапеза, на която са наредени много козни ядя, сушени плодове, орехи и други. По средата на масата се поставя ритуална подача, в която са замесени параити, а на къщата отгоре до горите за масата се прикадява за тамян, за да се изготвят зитици. На среда се запалва огън, който трябва да гори през цялата нощ. В него се слага голямо дъбово или крушово дърво. То трябва да бъде отвлечено и донесено от къщата от млад мъж. Дървото се нарича бъдник. По него се гадае каква ще бъде следващата година. Коледният празник продължава с коледуване. Той започва след полунощ. Коледарите си избират водачки страни. Те обхождат домовете, като пеят коледарски песни за здрав и плодородие, стопаните ги даряват за сушени плодове, кравачите и други лакомства. Но скоро снеговете с килимите си бели и вярвали полета, кажливо ще застелят. Снежна ден на зимата цветята, снежинките ще падат и пак ще земята като невеста млада. Там ще чуден декемврийски сняг, вънка цяла нощ валяла. От двора всичко побеляло, чак до късния ни брат. Кой на топло дреме, мите мразовити, за игри дошло е време, грабвайте шините. Снежна бяла белена, старата гора заспа, не чумън в този мрак, нито плоче, ни шубрак. А ето на сутринта, бурен вятър заигра и в сънените клони той снежинките подгони. Там чудешки заиграха, закръжиха и запяха фио, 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 фи. Снежен танци
Сега ще бъде. Тука, бясна детска, но толкова дрека, дори съпа напред, стребана отека. Всичко спи под мен, кожух, сънища сънува, само знаеш, просто разговор почува. Много си качва разговор. Как си Вълчо, хазна ли си нещо? Лошо, Лиске, лошо, умирам от глад. От мене не стояла тежка да те гледам и да говориш нищо. Не дей, Вълчо, не дей, не се решава, роднини сме, не трябва да се ядем. И аз съм гладна, но на роднини не посявам, пък и става за вече. Жила ме не е дала. И Сайко, той е гладничък, него може да си чекам. Не бой се, как така да си ядем? Си роднини. Знам по-лесен начин да се нахраним. Ако ме слушате добре, дай едно ще си хапнем тази. Нали е, Коле? Какъв някаква чалата? Не познат. Коледари! Влезте, момче! Като сядахме на трапезата, елате да ни коледувате. Коладе, ладе, ой коледо, родило се Боже чедо, коладе, ладе. Да сте ми живи и здрави, момчета, откъде сте? Отдалеч сме от Лъжиград. Там са и даровете, дето ви носи. Лъжиград ли? Не съм го чувал, трябва да е далеч. Жена, дай да нагости на коледарите. Заповядайте, седнете при нас. Накъде? Да сте живи и здрави, тия стопани. Ние не сме придирчиви и малко ни стига. На мен ти на цялото ден. На мен кръченце от пашенце. На мен листенце от седмица. Емо? Къде си ги дарове? Тежки са, цяла кола носим. За това ги оставихме в гората до едно голямо дърво. Ала са ето те. Гледай. Аз искам като той. Аз искам такъв, а за децата е такива. Утре рано ще дойдете с нас в гората, за да си ги вземе. Хайде сега да си лягаме, че сме уморени. Гледай, коледарите ги нямаш. Сигурно ни чакат в гората, хайде да вървим. Тук
скочна дядо Коледа, сега показва първо през легло. А той скопак с кожушчевен, с ширнака, който се леде. По планината бяла част, и вика ми, ръка моя, тук са бърза ледената вечер, някъде ще и нас бъли, предвърхуването за вечер всички календарни дни. Иди, тя мина, пухът да бъде днес, тръгна на старата година, новата пристига днес. Той носи дарове чудесни, тя носи мир, светлина, ние пеем благословни песни, за да е годината добра. Празникът може да се повтаря на различни места в календара. Светлата пролет и мразовитата зима и гнойното лято. Светлата пролет и хладната есен. Но неговият смисъл е един и същ. Той е израз на радост и веселие, на паметни пожелания за здраве, радост и успех. Тая вече Бог се ражда, Божа майка там спи. Дядо Боже, от небето, милостиво погледни, и на мама и на татка здраве, дай ми жълто. Добре, Коледа бъде незабравима, а годината неповторима, да сте здрави, весели, успени и от Бог благословени. Нека сиянието от тези свети правници озари вашите сърца и ви донесе здраве, щастие и сили да бъдете ни честита Коледа. Коледа е любимият празник на децата от цял свят, времето на добрите пожелания и играчките, веселият звън на камбанките и песните край елхата. Весела Коледа! В коледната вечер сиянието на Божията звезда вещае доброта, хармония, здраве, с която да направим света по-добър и съвършен. Весела Коледа! Казват, че тази вечер небесата се отварят, за да приемат всички мечти. Пожелайте си нещо много красиво за вас и вашето семейство. В коледната нощ пожелавам да сте добри и да сте истински. Душите ви да бъдат топлени от обич. Честита Коледа! Нека да се умеем да запазим магията на коледната нощ през цялата година, за да бъдем по-добри. Нека снежната виелица настъпва пред прага на живота. Само здраво щастие. Сме честита Коледа! Бъдете щастливи! Мили родители, надявам се да ви е харесало нашето кратко коледно тържество. Ние заедно с децата написахме писмо до дядо Коледа, понеже той е много ангажиран и няма как да ни посети и нас. Има много деца по света, които го чакат. И ние заедно с тях написахме следното писмо. Мили дядо Коледа, аз съм госпожа Лая. Пиша ти от името на моите мили деца от първи Б клас. Те са първокласници. Сега се учат да четат и пишат. Не сте изучили всички букви, за това аз ти пиша, а те ми помагаха. Сашко обещава през новата година да бъде по-организиран. Неговото желание е да получи самолет с кран. Той ми обещава да стане по-внимателна и още по-старателна ученичка. Тя желая да ни приготви по-добри специалитети в своята плодова фабрика. Вики помага вкъщи на мама за бебчето. Тя вече се справя отлично и е на мама отмяна. Затова иска да получи бебе Аморе, за което да се грижи. Еди обещава през новата година да слуша повече и да помага на мама и тати. Той те моли дядо Коледа за игра PlayStation 2. Добре, съжалявам, дядо Коледа, някои играчи просто не са ми ясни. Ево се справя много добре с учебният материал и обещава през новата година да стане още по-добър. Ако може за него да донесеш пушка на 25 патрона. Това е нашата сръчна госпожица. Тя обича да твори интересни неща. Донеси, можете, комплект за изрязване. Марти желая да получи албумче с лепенки.
Тей слуша през цялата година и е много старателна ученичка. Донеси за нея плодова фабрика. Йоанчо казва, че не е слушал през цялата година, но все пак заслужава от джипсите станцион. А Лора те моли за звук от пенс. Тя обещава да слуша своите родители и ще се опита да бъде по-подредена и по-старателна. Станислав също е много добричък и с всеки изминал ден става все по-старателен. За него донеси джип Рок Ровър. А за ден, която е добричка и помага на мама, донеси едно бебе Бор. За Елиянка, която много обича животните и винаги се грижи за тях, донеси плюшен делфин. За Маги, която не се спира пред никакви трудности, и донеси скромния подарък телефон с пръсти или лаптоп. А за Джуди, който е много послушен и старателен, донеси джип. Не знам дали ще изпълниш желанията им, но се надявам това да се случи. Дядо Коледа, ние няма да се сърдим, дори да не получим желаните от нас неща, ще се опитаме да станем по-добри. Нашето най-голямо желание е да дадеш здраве и щастие за нас и семействата ни. И ако може да помогнеш на децата без родители, те имат по-голяма нужда от теб. С обич, учениците от първи в клас. Добре, така да ги заболях, аз мисля да ги освободиме, защото нашите момичета са ни подготвили танц, а другите може да се намерите место и да седнете, докато ние гледаме танца на госпожици. Вижте да пуснем музиката и за мен изненада танца, който ще ни изиграе. Виждам го за първи път, диска ми се донесе преди 5 минути, преди половина. Така че не знам за какво става въпрос. Я ще гледам. А сега, докато сте били в занималната, и аз не съм го видяла. Влезнал е и остави нещо по дълката. Ама какво? Не знам. Може ли да се ударим заедно? Леле!
Искате лято ли да дава да знам, че всички са? Леде колко сте били послушни, за да послушни, ударяте. Хода, шоколадчета, мачка, къде? Кога е минал, не съм го видяла, не знам.